Искате да смените чекмеджето на фризера си. С тези стъпки ще го поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Ново чекмедже на фризера. Стъпка 1. Извадете старото чекмедже на фризера. Отворете фризера и извадете чекмеджето на фризера. Това може да стане, като го повдигнете и след това го издърпате към себе си. Стъпка 2. Поставете новото чекмедже на фризера. Поставете новото чекмедже за фризер на мястото на старото чекмедже за фризер. Подменили сте чекмеджето за фризер и фризерът е готов за използване отново.